Я кажете нещо, има. Да, кажи нещо на камерата. Ако спомните, 2006 година бяхме и тук вечерта и отидахме да покараме с мляко пършевица беше. След дълги години отново сме тук. Харчим още парите от тогава, между другото. Ти си спомняш, ти плати ли данък? Не. Защото мен ме търсят. Данъчните, да. Я да видим кои са другите участници. Брат Донев е тук. С кой е това шалче на излиз? И това е брачеда. Брачеди, ти си сам без котенца. Котцето ще начака на Сарафово. Котцето? Специално питах да взема ли, никой нищо не каза. Някой котенец поне шефка. Тъй не е само дърчи котарацата. Имаме други участници. Има нови участници, обаче има такива, дето ги няма от едно време. Жоро. Бат Коци големия рокер начака на Сарафово, нали знаеш? Кой? Бат Коци големия рокер. Що начака, ще го посрещнем. И ще караме заедно. По какъв начин ще караме? Шахматно или триъгълно? 4-4-2. Аз ще има две предложения. Ромбоидно или 4-4-2? 4-4-2. Днеска, сега защо не гледаш мачите? Последно това му разправям, че едва взех решение такова, на две съдружника по неволя. Добре. Къде бе? Така ли? Къде отиваш? Няма ли да е с нас? Да знаеш какви котенци има там, направо кученца. Сега се излагайте, бе. Не, две котенца ме чакат вкъщи. Направо ще намерим... Мляк си взели, мляк си. Ако не котенце, едно кученце ще намерим. Мек ти го дава, мек ми го върни, когато си изкараш за тебе. На бат Андро. Чакай, снимаме и цените. Едно време снимахме цените, как беше работата. Сега нали е криза. Кажете какво мислите за карането тази вечер? Как ще вас снимаме? Менина сам сега влежа в кадър. Ето тази година отново сме в нов екип. Имаме много попълнения. Бат Коци е големия рокер, тази вечер присъства. Брат Донев също. За пръв път му се случва при живота нощно каране. И Герито. За разлика от всеки друг път, какво прави по това време на денонощието? Какво прави? Гледа мач и пие бира. Много ясно е. И е западал лактици някъде. А бат Коци как беше? Той сега гледа тук нововведенията в техническия живот на хората от Свети Влас. Снимай погледа му на ловец. Аз снимам обаче, видях как го отрязаха на един мост. Не. Стене, май се издънихме. Пати го не можа да разберем, аз разбрах. Костана. Девойката беше рокерка. Да бе, аз разбрах по-късно. Герито ми каза. На Даскова приятелката. Да ли беше? Да. Чакай да обърна тогава. На Даскова приятелката. Да, ма, коя беше? Не, тези две деца сте ги предлагали. Не, това в Несебър на моста между Стария и Новия. Двете, които му ги уреждаш, така ли? Ама, двете дет му ги уредих. Нарочно му ги уредих, белки нещо ми увеличи заплатата. И какво стана? Нищо не уреди. Какво стана? Ще ме намалим. Ще ме намалим, нищо не е. На празно карани, май. Празен курс направих. А сега къде сме на изложението на яхти в Свети Влас? Пак аз гледаме тази лодка ще подхожда най-много. Де да вземе да потъне, че си ебал майката. Обръща това човек. Платиш ли човек? Кой заформиш едно шпагатче на гадиш? Ай, карай. Седни, карай. Много за килкали. Явно ти трябва, баланс трябва на тебе. Седно карам на една гума. Това ти подхожда. На Жоро една лодчица, дето неделя карах. Само заради дъното и във водата, че цялата отвърди да е изправена. Тя е тази много наклонена стои. Майко,
Много наклонена стои тази лодка. Пак се връща. Има голямо Като стар вълнение. морски вълк. Има голямо вълнение. Ако беше вал, тук ще да запали, да знаеш. Айде да ни нарестува, дай се. А да ни дойде на пазачите. Хванете му ръката, аз снимам как пада. Виж колко циферблати има само. Колко циферблати има. Това точно като ветихекса на моретата. Ти пак гледаш светлинките там. А не, а гледай само интериор, работа, голяма работа. Ма знаеш къде това ли? Всякъде. Аз се качвам на тая. На тасни идеи. Добре, дядо, горе може да се качиш. Кои играят сега? Сега ще гледам. И колко? Един на един? Вие за кой сте? Ага. Какво се чупиш? Чакай. Ще нещо размести. Не пипай там. Ще това не мога да го изплатим цял живот. Ще го показва рибата. Пак ти ръка. Да бе, това е реклама на такива уреди. Това пак е такъв уред, нали? Уред за гледане, да. Да. За навигация. Хем навигация, хем матч. Модерна работа и. В наше време, брат Доня, спомняш, си нямаш такива. Ами за това ни трябват ни GPS и ни нищо. Караме си и се стигаме някакви. Виж кой яко, а? Да, много. Никой от тия хора на лодките няма го видят. Да си гният на лодките там. Мискини, че не са мискини. Тая риба дете гледате сега? Да. Ти удрела, че е стейте пребили. Така сега отиваме до Канска шатра да направим ремейка на филмчето, което правихме преди няколко години. Ремейк с брат Доня, знаеш ли кой е? Нещо да ни запием ще трябва. Ама без клип, молята, само снимка. Без клип, естествено. Усмивка. А така, штрак, готово. Я кажа сега това за... Нима кара да се смея, снимат ма. Нима кара да се смея, снимат ма. Нима кара да се смея, снимат ма. Трети път. Нима кара да се снимат ма. И аз станах интелигентния разговор загуби смисъл. Бяхме и спряхме.